Здравейте хора, вие сте с Co-op Gaming. Днес играем Bed Wars 3 с господин Гномче Зелен. Неговия канал можете да намерите долу в описанието. И с Тома, който няма канал и не можете да го намерите долу в описанието. И да започвам. Гадния моб. Не си Браво. харесвам живота. Тя ги видя те червени. Те са срещу Те нас. Да. Еми ти мога да отидеш за диаманти. Не за диаманти, за емералди. Тома. Мгм. Кое трябва да са генераторите за емералдите? Аха, Ми, център. в центъра и най-вероятно отдолу. Не. Има малко пъпиш от него. Те вече са в центъра, в червените. Тома къде отида? Really good. Маля, как ще падна. О, сега това ли трябва да го... Оу! Това за YouTube. Идва! Червения къде е? Идва! А, Идва от тясно! Там. Ето, не убивай, не убивай! Хелп! Дето. Да, брат, не го хитвам. Дето. Да. Това са между другото за YouTube имам... Още един диамантини неща. Ще му вляза отзад. Ники ще купя Protection. Окей. Идвай. Всички в атака! Толкова рейднахме, брат. Макът няма да правя. Какво ще правиш, бе? Тук е! Падна! Тук е, момчета! Чупи! Къде е? Чакай, стой. Скачай, добре. Има още един. Видях. Къде е че? Мина през центъра. Бил го. Обаче съм заклещен Блок. и нямам блокчета. Нямам. Мърлете. Човека, който никога няма блокчета. Бях умрял. Как можеш да купиш? Так, какво звъни, бе? Трябваше да тия да се бия той, ако бях блокчета. Чай ние да купим Това ли е, фарбол. Па. Аз да напомня, че още съм тука. Добре. Елп! Аз ти дропнах блокчета. Да, верно. Опа. Не видях.
О, шит. Йоп. Къде е, какво е? Съм умните обаче. Ага, сините. О, Абсолютно. това са предните от червените. Това са червените от предната игра. Верно ли? Да, видях по скина на жабата. Стевчо, я гледай там. Пешкирка. Нямам кирка. Ще му купим от неговото. Чакате. Това го! Ти жив ли си? Да. Добре. Малко на И- 5 сърца, ама съм жив. М. Идвам. Какво? Май. Давай, Какво трябваше да е това? Ба, това знаеш... О, шит. То фаербол цели Ми да, той базата. малко не беше от точните. Бързо докато фарбол не пусне. Давай. Фарбол! Добре, пробвай. Лавер. Ти. Добре. Чакай, ще... Купи си. Баб. Айде. Дай ми злато, бързо. То? Май да. Червения е притиснат. Верно. Внимавай. Ние сме 2-2. Ники, играй. Да. Играй. Чакай да разбера какво трябва да направим. Първо ще... Как не можа да го бутна? Сепчо? Да. Опа, някак си го убих. Чакай, че... Къде си? Сепчо, имаш ли Има колко? пръчка. Кой къде? Горе. Тръгва си. Бяга. Сега е нашия шанс. Строи с червени блокчета. Дебна го. Това са сините. Убит. Не! Още един ли има? Да. С пръчка. Аз не го видях, че с пръчката ме биеш, ама те имат гадна вълна, т.е. той има някакво бобче, което ни заблудява. Ми ще вземем такова бетинти. Истина ти ще стане. Но първо трябва да стигнем до там. Естествено, ще трябва после да стигнем до там. 30... Ох, това дървения. 4 диаманта за хейс. Ти имаш ли диаманта на броня? Да, имаш. Аз ли не? Да, имам също. Те обърках. Взели TNT или аз да взема? Вземи. Това е май 8 или колко. Да, 8. Ето. Благодаря, Че не че мога ще взема още една златна ябълка. Фаербол. Откъде? За Fortress Survived от нас сините. За Fortress оцеля. Спокойно. Всичко е наред. Що не гираш на модификантите, бе? Защото нямат пари, че те ни ръшкат. Сварбен, бе. Чао. Имаш ли Аз още? още не... Да, аз имам тук 2 стаки и половина злато. Не съм. Не. Нямам Умря ли? Напомнете ми повече да натискам контрол и тап едновременно. То се самоуби.
Гърмят. Фарго и мен ме гърмят. Ще го изрежа. Напомнете ми да не натискам Ctrl и Tab едновременно. За Fortress is hit. Ай, какво строиш така, бе? Човек няма да му убиеш така. То... Аз съм тук. Ох! Де съм тук? Къде? Те са... да. Оцели ли? Аз просто го сложих на по-хубаво място. Нищо не разбрах. Да, ясно. И аз така. Его е. Бутни го. Целя го обаче. Значи за всеки случай така ще го направя. За Fortress Alive не се притесняйте. Че аз за кой идвам тук? Еми, Стефчо, да отидем, както викаш, при диамантите, само че трябва да строим доста. Ами аз съм при червените. Ми добре, давай и ти оттам, аз ще такова диаманти. Така. Добре. Изобщо нямаше да се изсипя 3 пъти. Ай, 2 пъти. Да се забави малко. Забавям се малко. Достатъчно повече. То всъщност така или иначе трябва да купя TNT и някакви такива пустоти. А те червените имат емералди и генератор. Печка ли има да е? Имат емералди генератор. Е, печка. Те ме видяха, Стефчо. Да. Фарго. Аз ги стрелям с лък, ама нямам почти никакви стрели. А ти къде си? Еми, при сините съм. Какво правиш там? Еми, опитвам се да им щупа леглото. А какво е? Не мога. Ви са бити там. Май отиват да ни щупат леглото, да. Какво? Не, Вер? май. Вер? Браво, Единия Стефчо. дет. Айде, втория дет. Има един тук на... Не. Майко, Ники помощ, бият ме да лагат ме с пръчки. Топ! Знаеш какво? Хелп, Ние тук е единия е тук. Къде бе? Е, тук е. За сега имаме легло, ще се бия до края. Единия го бутнах. Ще го целя правилно. О! Браво. Yes! Дет. И другия падна. Майко, бах ти ма умника.